Здравейте! Днес гласуваме за нов парламент. 6 635 654 има българи и имат право на глас в повече от 12 600 избирателни секции. Аз съм Спас Кьосев и, както обичам да казвам, всеки е избирател до доказване на противното. Е, доказателствата се събират днес. Преди да започнем, накратко, освен че задължително гласуваме с маски, с какво тези избори са по-различни? За първи път цялата страна гласува в условията на пандемия. За първи път ще има мобилни секции не само за трудно подвижни хора, но и за хора под карантина и за хора, лежащи с COVID в COVID-отделенията. За първи път на тези избори ще ползваме толкова много машини. Те са три пъти повече, отколкото бяха на последните избори. Над 9000 са. Във всяка секция с над 300 избиратели има и машина. За първи път в чужбина ще се гласува толкова трудно отново заради коронавирус. На много места придвижването между различните области и градове е сложно заради мерките. За първи път, откакто сме в Европейския съюз, българите във Великобритания ще гласуват като в страна извън съюза. Така както е в Турция, например. Това означава, че всички желаещи там ще трябва да гласуват най-много в 35 изборни секции. Започваме с новина от последния половин час. Прекратяват гласуването с машина в цяла Търновска област до второ нареждане. Сутринта имаше сигнал за проблем с машина там. Какъв е той? На пряката ни линия е Мирела Дончева. Преди да разкажем за проблема обаче, държа да отбележа, че всяка една от тези машини е напълно самостоятелна. Те не са свързани в мрежа и проблем при една машина не означава непременно проблем при всичко. Мирела, здравей! Какъв е сигналът при вас? Добър ден! Намирам се пред районната избирателна комисия във Велико Търново. Изборният ден в цялата област започна на време, но по-малко от 2 часа след това. Една от коалициите, участваща в вота, подаде сигнал за проблем при машинното гласуване. Оказа се, че проблемът е установен при подредбата на листите, тъй като номерата на хората, които могат да бъдат избирани с преференции, са разменени. Там, от районната избирателна комисия, започнаха проверка по случая. Сигналът беше прехвърлен и към Централната избирателна комисия, преди около час оттам излязоха с решението, че към този момент машинното гласуване на територията на целия четвърти многомандатен избирателен район се преустановява. Чуйте още от председателят на районната избирателна комисия тук. Направихме проверка и действително се установи, че на една от коалициите кандидатите не са подредени последователно в листата по начина, по който са регистрирани от районната избирателна комисия и по начина, по който са показани пред Централната избирателна комисия. От Централната избирателна комисия съобщиха още, че при преброяването на гласовете на хората, които са успели да гласуват машинно, водещо ще бъде номерът на партията или коалицията, за която са гласували. Но гласовете им са валидни и ще се броят. Благодаря. Сега търсим коментар по казуса веднага от Централната избирателна комисия. Милена Кирова е там. Комисията даде и брифинг преди по-малко от час. Какви са новините, какви са инструкциите и какви проблеми се появиха в изборния ден, освен този, за който говорим. Здравей, Милена! Здравейте от Централната избирателна комисия. С напредването на деня се увеличават и конкретните казуси и сигнали. Тук до мен е говорителя на ЦИК, господин Димитър Димитров. Господин Димитров, защо се стигна до това ваше кардинално решение за спиране на машинния вод в цял един район? И как ще се броят гласовете, преференциите на тези хора, ще бъдат ли отчетени? Нека най-напред да поясним какъв е проблема. И този проблем е, че при подреждането на листа за партията Демократична България е настъпило разместване. Първите трима са станали последни трима и се е изместила цялата листа. Тоест при подаването на преференция за примерно втория кандидат, вие подавате за петия, третия, шестия и така нататък.
няма как да бъде коригиран този технически проблем, освен да бъде прекратено гласуването, тъй като то, то засяга много важна част, която е свързана с подреждането на листи и ползването на преференциите за евентуалното запъване с печелено место в този район. Коректно ли ще бъдат отчетени преференциите? Те могат да бъдат отчетени само така, както са записани фактически. Но добрата новина, ако говорим в цялата тази бъркотия, че има добра новина, е, че много хора са гласували с хартия и че дори и подадените до към 10-11 часа преференции едва ли ще не тежат толкова, че да разместят подреждането. Добре внимание, че проблема е бил наличен още сутринта, когато е тества на машината и е имало нулев протокол, но никой не го е забелязал. Това е големия проблем. Грешка на секционната комисия? Не, това са много секционни комисии, 400, може би 320, извинявам се. И нито една не го е забелязала? Никой не го е забелязал. Чак когато избирателите са започнали да подават преференция, знаете, че излиза една разписка, върху която е написано името на кандидата, за който подавате. Те са забелязали, че всъщност... Имаме новина, избирателна активност. Избирателната активност е 7.58 към 10 часа. Можем бързичко да я сравним с тази от 17-та година и разликата е около процент. Тоест, тогава е била 8,44, сега е 7,58. По-ниска. По-ниска е, точно както всички очакваха. Макар, че не е много драматично, ще трябва да изчакам още малко да видим какво ще бъде в 13 и най-вече в 17 часа. Защото тогава ще можем... Тогава има активизиране. Има малко активизиране в края на деня, това е обичайно. А освен това, тогава ще бъдем и близо до реалното участие. Добре, много ви благодаря. Мога да кажа само още едно нещо. В една страна, и това е Нова Зеландия, очаквано, изборният ден е приключил, очакваме протокол. Добре. Нещо само окончателно. Проблема с тези машини е ограничен само в тази област, нали така? Проблема с тези машини е ограничен само в тази област, нали така? Да, в тази област... Ще вземем решение как ще отчитаме. Значи, те трябва да направят междинен протокол, с който благодаря ви. Се благодаря ви. Попитах ви специално, защото интересът към гласуването с машини днес е сериозен. Така забелязват нашите репортери. Почти всеки втори избира да гласува с машина. Айше, Сали, следи темата. Здравей, Айше. Какви са твоите впечатления? Здравей, Спасе. Наистина е така. Изключително засилен е интересът към възможността да гласуват с машини избирателите. Това е така и тук в студентски град в блок 42Б, където тази сутрин беше отчетен и най-високият интерес на младите хора да упражнят своето право на вот по този начин, вместо да предпочитат добре познатата ни хартиена бюлетина. Различни са причините, които са ги провокирали да го направят. Чуйте. Предпочитам да гласувам машинно, тъй като за мен лично ще е по-удобно и смятам, че по принцип машинното гласуване по-трудно се манипулира. Все пак живеем в 21 век, трябва да имаме доверие на технологиите, няма да ни изядат. Ми модерният 21 век, по-реален вод, няма манипулации. Защото това е по-съвременно, с времето сме. Можем да пишем, можем да четем, но отдавна вече и работим с машини. До сега някой изпита ли трудност, заставайки пред машината? Ами по-скоро не, интуитивно се справят. Една единствена грешка имахме, която беше върната и поправена. Дали ще бъде така и до края на деня, предстои да разберем, а ние продължаваме нашата обиколка из избирателните секции в София, където ще проследим дали и на други места този интерес е толкова висок. Беше Сали за гласуването с машини. Заради всички мерки за превенция, организаторите на изборите ни уверяват, че да гласуваш е безопасно и рискът е по-малък от този при пазаруване, например. А пък да гласуваш с машина е като да ползваш банкомат. На този фон, новите случаи на коронавирус за денонощието са 1919. 18% от направените тестове са положителни. Ваксинирани са още 4000 души и така общият им брой в страната става над 500 000 ваксинирани. В Русе се очаква да гласуват и 117 души, поставени под карантина.
В COVID-отделенията са отворени 5 избирателни секции. Даниела Димитрова влезе при гласуващите в COVID-сектора на онкологичния център там и ще ни покаже как изглеждат изборите там. Заради страха от заразата, вместо като има членове на секционни избирателни комисии, в COVID-отделенията в Русе влизат по 3 души. Те са екипирани с костюми като моя. Повечето са преболедували COVID или са вакцинирани. За това, че днес ще работят 12 часа сред вируса, поискаха допълнително възнаграждение от 50 лева, но им беше отказано от Централната избирателна комисия. В момента в COVID-отделението на онкологичния център в Русе са настанени 26 пациенти, повечето са в тежко състояние. Тук реанимация няма, не достига и кислорода. Част от концентраторите са купени от пациенти, преборили COVID. 10 души обаче са загубили битката с болестта през последните 4 месеца. За надеждата и за страха и за какво ще гласуват заразените с коронавирус, разказваме с оператора Пламен Андреев. Суматохата и шума около гласуването в COVID-отделението се усеща, но не се чува, защото под предпазната маска е само собственото ти дишане. На едното легло е човек на кислород, на другото е 41-годишният Милен Гаджев, който се заразил от съпругата си. Задух, температура, трисане. Въпреки че тялото му не се подчинява, с последни сили ще отиде да гласува в съседната стая. Въпреки това ще дам моя глас, работни места, по-висок стандарт. Петър Петракев вече е преборил вируса и ще бъде изписан до дни. Настроението му е по-добро, затова е сред първите гласували в COVID-секцията. Трябва да се принесат пенсиите и там. Сега като донесат закуските, ще да гласувам. Да бъде по-справедливо законодателството. А като председател на секционната избирателна комисия в COVID-сектора, Недялка Неделчева иска по-справедливо заплащане. Ние не знаем всъщност каква е сумата, за която сме тук. Но понеже сме хуманисти, понеже пациентите, макар и пациенти в заразно отделение, трябва да упражнят гласа си. А лекарите се опитват да държат страха на страна, защото в критични ситуации, които са ежедневия тук, не им помага. Не може да се свикне, когато хора умират. С информирането на близките, че някой се влошава, тежко е. Най-големият проблем в COVID-отделението е недостига на кислород. Винаги сме имали проблем с кислорода. Имали сме случаи, когато пациентите не реагират дори на 16 литра на минута кислород. Директорът на онкоцентъра мечтае за кислороден генератор за болните от коронавирус и отива да гласува за по-добро здравеопазване, преди да поеме късното дежурство в COVID-сектора, защото не достига медицински персонал. Сега към сигнал за контролиране на вота в Хасково. Твърди се, че председателят на секционната комисия в село Боян Ботево отваря бюлетините при поставянето на втория печат. Николай Рейшинов е в района. Здравей! Здравей, добър ден, Спасе. Ние се включваме от ромския квартал Република в Хасково, но малко по-рано през днешния ден бяхме в село Боян Ботево, където се намира и въпросната секция номер 15. Както и каза ти, беше подаден официален сигнал за това, че председателят на комисията много ловко и много бързо успява, преди да постави втория печат, да разгърне бюлетината и така има опасение, че той контролира вота. От районната избирателна комисия не са отхвърлили тази жалба, но в техните правомощия е само да дадат указания на председателя на комисията. Цитирам тяхното становище да спазва изборните правила и закони. Чуйте какво каза въпросният председател при срещата си с БНТ. Има сигнал срещу председателя на тази комисия, че много бързичко отваряте бюлетината и контролирате вот. Не, нищо няма, такова нещо няма. Има подаден официален сигнал. Не, да имам. Няма нищо. Е комисията... Има застъпници, има наблюдател, който... Кой според вас тогава е подал сигнала? Ами не ми казват кой. Казват, че сте много пъргав, много бързо успявате да отворите преди да се сложи в урната и да видите. Бюлетината да погледне. Аз не отварям бюлетина. Следите ли вота? Разбира се, че не. Какъв е този въпрос? Откъде тогава идва сигнала срещу вас? Как си го обяснявате? Впечатлението ми няма такова нещо. Не сме чули, че има някакво... Отварям бюлетина. Добре сделах. Какво да правя? Има сигнал, че председателя бързо поглежда. Направи ли ви впечатление нещо? Нищо не ми впечатление да направя. Всичко наред ли е вътре? Не знам български.
Ние, когато бяхме на място в тази секция, видяхме, че много хора, повечето възрастни, бъркат с сгъването на бюлетините, не се сгъват добре и се поставят в урната, леко разтворени. Дори имаше една разтворена бюлетина, която така можеше, ако човек се вгледа, да разбули тайната на вота. А ние се намираме, както казах и преди малко, в секция в ромския квартал Република в Хасково. Тук ни сигнализираха, че има нулева активност за машинен вот. За сметка на това обаче вътре пред урните има опашка от чакащи, няма спазване на противоепидемичните мерки. На няколко пъти заместник-председател на една от комисиите се е пробвал да позвани на здравната инспекция и на полицията, но те не отговарят на телефоните си, въпреки че обещаха масови проверки. Ники Решино следи за честността на вота в Хасково. Благодаря ти. Как гласуват българите в чужбина? Започваме с Турция. Най-много предварителни заявки за гласуване имаше там, около 20 000. Всички обаче трябва да гласуват само в 35 секции. Това е ограничението за страни извън Европейския съюз. Това означава, че това правило за първи път на тези избори ще важи и за Великобритания. Напрежение при гласуването в Турция. Причината – спорове къде да се попълват декларациите. Сега от Истанбул включваме Александър Марков. Здравей, Сашо, отново проблем с декларациите. Да, здравейте от Истанбул. Както ти казах, с напрежение и скандали започна изборния ден тук заради тези декларации. Проблема е, че до последно не беше ясно как точно ще гласуват избирателите, които не фигурират в избирателните списъци. До около 350 000 български селници в Турция имат право на глас. 20 000 бяха предварително подадените заявления в Истанбул, а 7 са разкритите избирателни секции. В 7 часа тази в квартала Авджалар, където се намираме ние, отвори врати. В 7:10 започна гласуването, тъй като секционната избирателна комисия трябваше да гласува дали хората ще попълват собственоръчно декларациите в изборното помещение или могат да гласуват с предварително попълнени. В крайна сметка им беше разрешено да идват с предварително попълнени декларации. Час по-късно представител, наблюдател на една от политическите сили дойде тук, комисията спря работа за 15 минути и беше решено точно обратното, и селниците да попълват декларациите си вътре в изборното помещение, което сериозно забавя процеса. Виждате в момента зад мен колко голяма опашката, започна в 6:30 и се наложи тя да бъде разредена чрез автобуси, които да извозват всички искащи да гласуват към останалите секции в Истанбул. Така или иначе, за началото на изборния ден тук и за всички скандали около тези декларации, вижте. Добре, метър и половина. Имаше Петър Гечин. Да, вътре се реши, че всяка една декларация, която идва, трябва да бъде поправи вътре, защото само така може да се преследва наказателна отговорност на лице, което е гласувало на повече от едно място. В Турция всяко едно лице може да отиде да обиколи всяка една секция. Единственото нещо, което го спира да гласува на повече от едно място, е попълването на тази декларация, че лицето не е гласувало. Сега всъщност декларациите започнаха вътре пред комисията да се попълват. Няма ли да забави процеса? Ами да, това го правят, не ги знам кои са тези хора, обаче сигурно го правят, за да забавят процеса, нали? Аз ще гласувам в България, но заради карантината не можах да направя вакцинацията и затова останах. Бавно ли става? Трудно ли е? Не е трудно, защото набързо, за 5 минути сме готови. Пандемия сме. Виж колко хора един върху друг. Така като гледате как върви процесът според вас, ще успеят ли всички? Правят всякак си, осложняват нещата. Все по-малко хора да могат да гласуват. Аз така предполагам. Искаме да си попълваме тук тези, които знаеме, защото имаме младо поколение, които са израснали тук, са учили, те не знаят български, нямат кирилица, азбука и затова се затрудняват. Попълвате декларациите, да. А знаете ли как ще влизате с тях? Ами ще питам и малко организацията, като че ли е слаба. И питам, това особено Турция ли е така или в Англия, Америка, Германия, Холандия, там и български граждани вътре ли попълват декларациите? Заради ситуациите от по-рано тази сутрин, тук пристигна генералният ни консул, който се срещна с кмета на Авджалар и с селническите организации. В крайна сметка, както казах, беше решено от хората, които са на опашки и искат да упражнят правото си на глас по-бързо, да бъдат извозени до останалите секции. Към момента по около 150 човека, по неофициална информация, са гласували във всяка една от 7-те секции.
Александър Марков, специалният ни пратеник в Турция, ще бъде дълъг ден за него. Близо 1300 избиратели, поставени под карантина в София, гласуват с мобилна урна. Разкритите подвижни секции за хора в изолация са 51. Алеша Шаламанов е с една от подвижните секции. Здравей, как върви вота в домашни условия? Здравейте, вота в домашни условия върви не толкова добре, защото членовете на секционните комисии имат затруднения при търсене на място за поставяне на урната и за обработка на документите. С оператора Борислава Борисова успяхме сутринта да заснемем някои любопитни ситуации. Нека да ги видим сега. Малко след началото на изборния ден, Димитър, Богомил и Радостин са в защитни костюми. Задачата им е да занесат урната и бюлетината при над 30 души поставени под карантина. По принцип работя като доброволец Пирогов и реших, че е добре да помогна и на тези хора, които не могат да отидат до секциите. Минал съм COVID до ноември месец. Вакциниран съм. Комисията ще пътува с такси, наето от столичната община за вота. Полицейски екип придружава мобилната секция. Малко преди 8 сутринта урната е пред дома на Валентин. Електронен път подавах на заявлението и всичко е наред. Получих веднага отговора. Затова ето днес успявам да изразя своя глас. Отиваме на следващия адрес, но комисията не успява да се свърже с карантинирания. Затова продължаваме към трети пожелал да гласува с мобилна COVID секция. Налага се урната да остане в междустълбишното пространство. Следващият карантиниран слезе пред входа, а комисията оформи документите в багажника на таксито, което я вози. Няма как да се носим и маси, и няма как, просто ние сме малко където можем. Както казват, на война като на война. След като обиколи всички карантинирани от списъка, комисията ще се върне в класната стая. Там ще трябва да изчака края на изборния ден, за да преброи и предаде бюлетините. На война като на война. Първи сигнали за нередности в изборния ден в Бургаска област. С чужди лични карти е било гласувано в две населени места в община Руен. Сигналът по случай е внесен в районната избирателна комисия. Според жалбата в населените места, селата Зайчар и Добромир, председателите на секционните комисии са допуснали гласуване с чужди лични карти. Две лица са представили чужди документи за самоличност и така са упражнили неправомерно гласуване. Проверихме, в избирателните списъци фигурират само лица с български документи за самоличност. Всяко лице, което е гласувало и се е подписало срещу името си в избирателния списък, фигурира там с българските си данни и с българските си лични карти. Отиваме към Северо-Западна България, където нашия репортер Тихомир Игнатов нормално е започнал изборния ден в област Видин, където избирателите по списък са малко повече от 85 000. В региона няма секции за гласуване на хората под карантина, защото в определения срок не са подадени достатъчен брой заявления. Тихомир, слушаме те. Здравейте, в момента се намираме в Видинския квартал Нов път. Тук е една от най-активните секции, поне към този час. Изборният ден започва нормално, без нарушения. Право на глас имат малко над 85 000 души. До 10 часа са гласували малко над 10%. 235 са избирателните секции в областта, от които 12 са подвижни. Две от тях са в болницата в Видин. Как започна денят тук? Във Видинско вижте в репортажа на Анжела Каменова. 129 избирателни секции хората могат да избират дали да гласуват с машина или да отбележат своя вот на хартия. В една от най-големите секции във Видин, където избирателите са 440, половината от гласувалите до сега са упражнили правото си на вот с машина. Хубаво, това е нещо ново, което е хубаво да се вкара и да бъде за българина по-лесен. Всички машини са в изправност. Машините всички, които трябва да работят в изборния ден, работят. Имаше от сутринта две или три обаждания, че има дребни технически проблеми. Обадили са на техниците, дошли са, отстранили са ги. Към момента нямаме информация за неработеща по технически причини машина. В районната избирателна комисия са постъпили сигнали за поставени агитационни материали на по-малко от 50 метра от секциите за гласуване. Всички те се проверяват. Наложили са се и замени на членове на секционните избирателни комисии, които не са се явили в изборния ден.
Активността към 10 часа е най-висока в община Макреш, почти 20%. Най-ниска е в община Видин, почти 9%. Благодаря. А активността в страната, според данните до момента, е съпоставима с предишните избори, около 8%. Нормално започна изборния ден в Кърджали. Всички изборни секции отвориха точно в 7 часа. Интересът към машинното гласуване там, за разлика от София, за сега е нисък. Иво Никодимов е в село Габрово, община Черноочене. Здравей, Иво! Добър ден, Спасе. Тук мога да кажа, че избирателната активност в село Габрово е вече около 18% при 815 избиратели. Интересното обаче е, че нито един от близо 150-те вече гласували не е пожелал да гласува тук машинно. Всички са гласували с хартиени бюлетини. Напрежение е имало тук пред секционната избирателна комисия в по-ранните часове. Представители на местната власт в община Черноочене и в селото са влезли така в пререкание с кандидатка за народен представител, като са и казали, че ще я вкарат в лудницата. Влезли са и в избирателната секция, но председателят на секционната избирателна комисия ги е отстранил. Подаден е сигнал и в МВР. Проверява се сигнал от преди малко, че пък кметски наместник в друго населено място се опитва да влияе на хората, които влизат да гласуват. Друг сигнал пък е подаден вчера късно с нощи за това, че според заповед на заместник кмета на община Кърджали, секционните избирателни комисии ще трябва да предават на две места на три пъти документите. Чуйте какво каза още председателят на районната избирателна комисия в Кърджали. Имам постъпил сигнал от политическа партия на територията на област Кърджали, която имат така опасения във връзка с организацията на движението на секционните избирателни комисии от община Кърджали. Имам предвид движение от общината, сградата на общината до сградата на районната избирателна комисия, след това обратно до сградата на общината, за да си върнат книжата. От гранична полиция предоставиха информация за преминалите автобуси, леки автомобили и микробуси, както в събота и неделя, в петък и събота на миналата седмица, така и в петък и събота преди изборите. Стана ясно, че няма повече автобуси или микробуси с пътници, които да са влезнали на територията на България от Република Турция. Днес тук са гласували само трима души, които не живеят постоянно в селото. Знае се, че живеят в чужбина. И от Иво Никодимов и Кърджалийско, отново към чужбина. Над 300 души в Република Северна Македония са подали заявление, че искат да гласуват на парламентарните избори у нас. Очаква се обаче доста по-висока избирателна активност. Антония Сокалинска е в една от избирателните секции там. Антония, как върви изборния ден? Добър ден от избирателната секция в Щип. Може да видите как изглежда тя. Изборният ден тук започна точно в 7 часа местно време. Изборният ден върви напълно нормално, като до момента са гласували около 15 души. Иначе за първи път в Република Северна Македония македонците с български паспорти могат да гласуват извън дипломатическите ни посолства на цели 5 места. Това са Скопие, Охрид, Битоля, Струмица и Щип, където се намираме ние. Ясно е, че за момента най-висока избирателна активност има в Охрид, а тук в Щип. Първите гласували дойдоха малко след 8 и бяха млади хора, студенти, които искат да учат в България. Ето коментарите, мнението, които събрахме до момента. За първ път гласам и мене ме мотивира това, че аз съм български държавянин и тази година искам да се запишам в България университет в стоматология. Хубаво би било да може българската държава да отпусне повече места за студентите, да има някакви облекчения, да е увеличен броя, да могат хората от Македония да записват в България, да учат да се развиват, след това да си работят. Това ще е хубаво да се направи от българска страна. Ако искаме да променим нещо в политиката, която се случва в България, трябва всеки гражданин, който от Македония с българско гражданство да гласува. Конкретно политиците трябва да седнат на една маса и да говорят за това, което не свързва и което се наноси в еднината напред, да не се връщаме назад. Около 400 души в Македония са гласували на предните парламентарни избори в България през 2017 година. Днес се очаква да има доста по-висока избирателна активност. Оставаме тук, за да проследим каква ще бъде тя.
Така гласуват в Македония днес. А президентът Румен Радев гласува с машина на тези избори. Той гласува в професионалната гимназия по транспорт в столичния район Слатина. Искам да използвам още веднъж случая и да призова всички пълнолетни българи да гласуват. Иначе историята ще ни прати на поправителен по демокрация. Нека всички дадем гласа си днес, за да имаме един представителен и достоен парламент. От много време гласувам в тази секция. За първи път виждам толкова много хора. Това показва, че наистина има ангажираност на българите към тези избори. Иначе изборите, разбира се, трябваше да бъдат много по-рано, още миналата година. Хаосът щеше да бъде избегнат. Живота на много българи съхранен. Хиляди български семейства и фирми щяха да бъдат спасени от фалит. Премиерът Бойко Борисов гласува с хартиена бюлетина. Той даде вота си в банка. Това са най-скъпите избори за тези, които говорят да вървим избори след избори. Защото не съм правил точната сметка, но близо 50 милиона за ваксините, близо 50 милиона за машинното гласуване, толкова искаха машинни гласувания, ето над близо 9600 или 10 000 машини са взети, разнесени, хората могат да гласуват на тях, така че да са честни, прозрачни изборите, но това струва много пари. Над 150 милиона според мен ще излезат изборите. И ако някой иска на няколко месеца си даваме по 150 милиона, вместо да отиват за хората, за повишаване на доходи, за пенсиите, това е негово право. Аз винаги съм се съобразявал с това, което народа казва, това, което и както ни подрежда. Така че пожелавам успех на всички. А ето как и за какво гласуваха политиците от парламентарните и извънпарламентарните партии. Гласувах за справедлива България, за да има чувство за справедливост, за да има бъдеще за народа ни и за децата ни. Това е възможна промяна. Зависи от всеки един от нас. Затова отново призовавам. Не се страхувайте, излезте, гласувайте за настоящето и за бъдещето на децата си и на България. Упражних правото си на глас чрез машина, което намирам за много добро. Гласувах за рестарт на държавността, за възстановяване на нормалността в политиката, за възстановяване на демокрацията в България. Гласувах за ускорено икономическо развитие на България. А защо избрахте да гласувате с хартиена бюлетина, а не с машина? Надявам се машинното гласуване да няма онези проблеми, които ги имаше 2019 година. При толкова шарен парламент има един шанс да се формира правителство. Ако партиите наистина са национално отговорни и ако наистина поставят интересите на държавата и на българите над собствените си политически амбиции и боричкане за власт. Гласувам за това в Българското народно събрание да има повече честни, смели, отговорни хора, които да са почтени и некорумпирани. И дай Боже, това и да даде тласък на държавата. Дай Боже, ако искаме наистина с Божията помощ, една нова държава, едно добро бъдеще, да създадем едно ново настояще днес. Затова призовам всички българи да излязат и да гласуват масово за справедливост.
Гласувах с хартия, защото разбираме, че има нередности с машините. Оценяваме точния им ефект и обхват. Призовавам всички граждани да излязат да гласуват, независимо от така хаоса, който беше допуснат от ЦИК. Очаквам да бъдат честни изборите и призовавам всички да излязат да гласуват. Наистина е много важно това за страната ни, независимо от това за кой. Излезте и гласувайте. Днес е велик ден за католиците и арменците. Община Раковски на 22 000 души имат право да гласуват в 32 избирателни секции. Комисиите са подменени почти на 60% за този парламентарен вод, като голяма част от членовете са от околните села и не изповядват католицизма. Мария Хубинова следи изборния ден там. Здравей! Здравейте! Нека първо да честитим празника на армейската и католическата общност у нас. А иначе гласуването тук в Раковски бих казала, че върви на приливи и отливи. Малко след 7 часа, когато приключи сутрешната празнична литургия, се забелязва раздвижване около избирателните секции. Това явление се повтори и след 12 часа. А всъщност ниска е избирателната активност до момента. Към 10 часа тя е била малко под 5%, но по традиция община Раковски и на предходни парламентарни избори е на опашката в цялата област по избирателна активност. Иначе денят започна изключително спокойно. Нямаше замяна на членове на комисии при строго спазване на всички мерки за дезинфекция. По-младите, по моите наблюдения, гласуват основно с машини, докато по-възрастните залагат на класическия метод за гласуване с хартияни бюлетини. Иначе Велик ден е празникът на празниците за вярващите. Хората масово отидаха тази година на празничните литургии, тъй като знаем, че миналата година заради началото на пандемията всички служби бяха излъчвани само единствено онлайн. Вижте още атмосфера от днешния ден тук в Раковски. Между дома, храма и избирателните секции се движат утрано сутринта католиците в Раковски. След като приготви празничната трапеза, семейство Белчеви посрещна Христовото възкресение в храм през Свето Сърце Исусово в квартал Генерал Николаево. Винаги, когато сме в църквата, чувството е нещо необикновено, радостно. И по този начин се срещаме, честитим си празника, винаги е по-хубаво. Вече 20 години Лиляна Райкова участва в изборния процес. В секцията, на която е председател, има и нови членове, но всички гарантират, че ще се справят с изборите в условията на пандемия. Обучението не беше достатъчно, беше онлайн. Не всички се справиха с него, но имаха достатъчно време да се информират. И се надяваме да приключим успешно. Гласувах, отивам на църква сега. Празник или ден за избори? По-скоро празник, но реших да дам и своя глас. А празникът остава най-емоционален за децата. Честито Възкресение Христово! И отново към изборния ден. Тук в община Раковски не бяха разкрити мобилни секции за трудноподвижни и карантинирани хора, тъй като е нямало достатъчно подадени заявления. Знаем, че те трябва да са над 10. Благодаря. Празник и избори в Раковски. И сега отново към чужбина. В Испания са разкрити 53 секции. Те са най-много след Германия. Как протича гласуването на нашите сънародници в кралството, ще научим от специалния ни пратеник Цветелина Йорданова. Здравей! Здравейте от Мадрид. Тук е един тих и слънчев и празничен ден за католиците, които празнуват Великден. Едно от най-оживените места в испанската столица е българското посолство. Както можете да видите и зад мен, тук има дълга опашка от желаещи да гласуват. Хората станаха повече с напредването на деня, но желаещи да упражнят правото си на глас имаше още преди отварянето на секциите, което стана с един час по-късно, отколкото в България, поради часовата разлика. Гласуването протича напълно спокойно при спазването на всички противоепидемични мерки. Хората изчакват търпеливо. Взети са направена организация, така че попълването на декларациите за гласуване
да става бързо и удобно за всички. Преди малко тук гласува и бившия премиер Симеон Сакскобургготски. Какво ни каза той? Ще покажем в следващите ни емисии и в изборните ни студия. А сега нека да чуем някои от гласуващите. При разговорите ни с хората тук най-често чувахме фразата «Гласувам, за да мога да се върна в България». Трябва да гласувам, защото мисля, че е важно всички хора да гласуват, даже и те да не подкрепят никоя партия. Ще гласувам да се върнем в България. Как ви се стори организацията? Не, добре. Добре, също няма много хора, но си пролечи, когато дойдат повечето хора. Имам предвид от гледна точка на мерките за безопасност срещу COVID. Прекалено нам се добре. Има ръкавици и гел, такъв алкохолен. Аз лично също съм впечатлен от отговорността на хората, които идват да гласуват, защото така наблюдавам една, как да кажа, предварителна подготовка. Повечето хора ми прави впечатление, че са подготвили, са чели или са гледали по какъв начин трябва да протече всичко това. Тоест интереса от страна на живеещите в Испания, тук в тая зона, изглежда е доста голям. Както вече ви казах, тук в посолството има три секции. В Мадрид има още една, която е в български магазин в друга част на града. Разговаряхме с представител на секционната комисия там, който ни увери, че всичко протича спокойно. Няколко десетки души вече са гласували и очакват още хора да дойдат през деня. В Барселона също, разбираме от българите, там има опашки пред секциите за гласуване, но всичко минава спокойно. В цяла Испания са разкрити секции, общо 53, както казахте, така че се надявам. Всички, които желаят да успеят да упражнят правото си на гласа. Посолството ни е издало над 200 удостоверения, с които сънародниците ни ще могат да преминават от една автономна област в друга, което по принцип е забранено, но правото на глас ще се зачита за уважителна причина от испанските власти. Това е от нас за сега. Светелина Йорданова, специалният ни пратеник в Испания. Сега към Петър Дойкински и най-новата община у нас – Обзор. Преди месец там се проведе местен референдум за отцепване на Обзор и още няколко села наоколо в самостоятелна община, отделно от Несебър. Въпреки че има решение на правителството, Обзор все още не е самостоятелна община. Това ще стане след като президентът издаде указ за това и той бъде обнародван в Държавен вестник. Здравей, Петре, как се гласува при теб? Добър ден! За по-малко от 40 дни хората в Обзор бяха изправени пред два важни избора. Днес гласуват кой ще ги представлява в новото народно събрание, а в края на февруари гласуваха на местен референдум за отделянето от община Несебър. Вотът беше положителен и Министерски съвет взе решение Обзор да се отдели в самостоятелна община. Промяната ще влезе в сила, след като президентът издаде указ и той бъде обнародван в Държавен вестник. Но ще припомня, че жители на 4 от селата Баня, Козница, Емона и Паницово не желаят да са част от новата община Обзор и подготвят подписка за организирането на нов референдум, за да останат към община Несебър. Но толкова за процесите, които се развиха тук през последните няколко дни. Сега информацията за изборния ден. Общо 1750 души са избирателите в град Обзор. Към 10 часа са гласували около 17% или малко над 300 души. За момента изборният няма нарушение на изборният процес, но за какво гласуваха хората в Обзор и какво очакват от новите депутати, чуйте в следващото видео. Искам много млади хора да влязат в управлението, защото при дебатите, при интервютата, предизборно, виждам само едни стари подсуди. Не видях млади хора да дават изявление и да покажат какво могат, какво знаят. Само работа да работим. Това искам. По-възрастни хора да им обръщат малко внимание. Болница нямаме тук. Едно лечение да отиваш да направи това в Бяла или в Бургас. Повишен риск от контролиран вот в 18% от секциите в Русенска област, показва анализът на Института за развитие на публичната среда. Три от тях са във Ветово. Градът е известен като меката на телефонните измами. Местните жители обаче днес гласуват, защото искат новия парламент да приеме по-строги наказания за телефонните измамници и се надяват някой ден името на Ветово да се изчисти и да не се свързва с тази престъпна дейност.
Кварталът на богатите във Ветово принадлежи на бургуджиите. Път може да нямат, но за сметка на това къщите им са като палати, а пред тях са спрели автомобили за стотици хиляди левове. Лукс, придобит от доверчиви възрастни, чието последни спестявания са измъкнали с ловки трикове. Посрещат екипа ни враждебно, с въртене на гуми и тръшкане на врати. Васил Цонев, чийто син беше задържан за телефонни измами при последната акция във Ветово, разбърква тестето с картите и с приятелите си изчакват преди да отидат до урните. Ще дойде тук. 30 лева на глас. Такъв е занятът. Докато има овце, има и вълци. Аз на времето бях пачка. Сега съм капачка. Сина ми си, той, който е направил, макар че нищо не е направил, една година седя в ареста, в София и се дойде. Моите кола взимаха, заради него. И с какво се занимава? Нищо не се занимава сега. Ходя да проси. Те телефонни звънници, аз не знам какво са направили до сега. Нещо да са направили, да са си купили нещо, имоти в София или в други държави. Тук и каквато къща да направиш не е интересно. Интересно е да е в София такъв палат. Да. Много от бургуджиите признават, че не са се ориентирали дали ще гласуват. Обаче синовете... Каквото ще решете, аз съм подир тях. Галина Лазарова обаче, която 15 години е живяла в Испания, казва, че е обидно родният и град да се свързва с телефонните измамници. Още повече, че баба й също е била турмозена от тях за пари. То не може да се изчисти изведнъж. Петното, което е лепнато, че тук живеят ало измамници. Ще гласувам, за да има по-строги закони спрямо престъпността в България. А откакто беше задържана 6-членната телефонна банда от Ветово, този вид престъпления в региона се случват все по-рядко, отчитат от полицията. А преди минути гласува Майя Манолова. Ето за какво и как. Затова парите да стигат до хората, за по-високи доходи, за преизчисление на пенсиите, за подкрепа на малките фирми в условията на COVID, за подкрепа на децата, на семействата, на самотните родители. И искам да кажа, браво българи, браво! Опровергахте социолозите, които вещаеха ниска избирателна активност. Една от важните отлики на тези избори, както неведнъж отбелязахме, е възможността в повече секции да се гласува с машина. Как се гласува с машина? Влизаме в избирателната секция, намират ни в избирателните списъци и ни подават карта, която слагаме там отдолу. След това излиза меню с три страници. Отбелязвам, важно е, три страници, защото коалициите и партиите са твърде много този път. Има три страници. Те се преместват с бутони отляво и отдясно, назад и напред. На последната страница, обръщам внимание, стоят независимите кандидати, ако има такива. Там е и квадратчето «Не подкрепям никого». В дясната част на екрана може да намерите и възможност да гласувате с преференции. Но това важи само за хората вътре в страната. В чужбина не може да се гласува с преференции. След като направите своя избор, в средата се появява въпрос дали това е вашия избор и дали го потвърждавате. Ако имате някаква корекция, отдолу има бутон, който като натиснете, се връщате обратно и поправяте. А ако това е вашия избор, отдолу в дясно имате бутон «Гласувам». Натискате «Гласувам», отгоре излиза бележка, хартиена бележка. Взимате я, сгъвате я хубаво на две, така че никой да не може да я види. Връщат ви картата отдолу, която точно както с банкомат става, и се връщате в избирателната секция, където пъхате сгънатата бележка в затворена урна. Връщат ви личната карта и сте готови. По план, изборния ден трябва да приключи около 19 часа днес, а там, където има опашки, секциите ще продължат да работят и след това. И още нещо важно за тези, които искат да гласуват, но нямат валиден документ за самоличност. Паспортните служби днес в цялата страна ще работят извънредно, в неделя и до 19 часа. Тези, които са с загубени, откраднати, неиздадени или с изтекли документи, могат да си вземат удостоверения за гласуване в паспортните служби. То се издава специално за днес и ще важи само за един ден. И днес е Велик ден за католиците и арменците, както вече отбелязахме. Папа Франциск отслужи празнична великденска литургия в базиликата Свети Петър. За втора година службата премина при спазване на противоепидемичните мерки.
Пасхалната литургия завършва с традиционното послание на папата Urbi et Orbi, или към града и към света. БНТ ще го предава наживо от Ватикана. Така изглежда изборния ден до момента. Гласувайте. Важно е. Избираме си бъдеще.